Бог е с нас, не се страхувай, Той говори и днес. Гедеон се страхува, но Бог го вика там. Ти си силен чрез мен, аз ще бъда с теб. Бог говори, вярвай му, Той е верен Бог. Ден и нощ Той води те, няма нужда страх. Вълна сложи на земята, знак поиска той. Бог отговори ясно, показа своята воля.